Здрасти, манячета, аз съм Геймформ, а това е поредният епизод на The Flame in the Food. Мисля, че е четвърти. Продължаваме борбата с оцеляването на рафта. Да видим докъде бяхме стигнали предния път. Спомням се, че имах голям проблем с управлението на това нещо. В бързи води. Почти го потруших до край. Бързо, един бърз поглед. А, да, температурите почнаха да падат вече доста бързо. Само че за нещастие нямаме стичен кит, с който да си ушим някакви по-топли дрехи. Което не е много готино. Но поне сме се ушили ръкавици и шапка. Искам да видя набързо какво мога да прехвърля на рафта. Някакви неща, които в момента няма да са не особено полезни, като например това. Също ще прехвърля и чекова, това ще го оставя в нас, това също. Местото също ще го оставя. Имаме малко юка, която може би ще заготвим. Имаме завидно количество каптеос. Имаме и кожи. Злочата кожа също ще прехвърля на рафта, защото тя за сега не ни трябва. И това е. Да видим набързо този остров какво ще ни... О! Нова шапка. Не знам дали би било по-добро от нашата, която имаме в момента. Тази ми дава 5 топлина, тази ми дава само 2, което значи, че за съжаление не е по-добра. Ръкавички намерихме също. Това са неща, които имаме. Сме си крафнали и най-вероятно са по-добри от тези, които в момента намираме, за съжаление. Тук виждам поредния good stack от Cat Tail. Доста прилично количество от този ресурс събрахме дори. Хубавото е, че може да се яде, което означава, че в някакви критични ситуации ще ни помогне. Рак и флинт винаги трябват. Сега да видим какво може да правим с тези. Може да ги превърнем в рак, каквото и ще направим, защото точно сето нашите са доста по-добри. А тук има рак за взимане. Кучето лая, че там уж има нещо, но аз така и не виждам да има нещо. Не, куче, няма нищо тук. Нашето куче Дейзи. Пързичко пак трябва да реорганизираме нещата. Това, което взехме, какво е? Тези. Още флинт. Добре, нещата почват да стават доста сложни. Мястото.
беше месото, това беше газ бомбата. Това е. Нямаме торч, нямаме и лук. Мисля, че скоро ще съмне, което е добре. Защото няма да ни се налага да палим огън и такива неща. Всъщност аз мога и да легна да поспя един час, за да си възстановя малко. Силите. Тук може би ще има още един таск нов. Конфит. Нямаме нищо за колектване. Ето, имаме доста неща, само че нямаме къде да ги вземем. Мога да стъпна флинта. И набързо искам да видя какво е. Какъв е квеста, който ни даде. Да съберем 10 корн. Това ще се случи в процеса на играта. Сега не сме намерили особено голямо количество корн. Това, за съжаление, мога да го кача само единствено на рафта. Да, мисля да се намеря място, където да подремна, защото ще започне да вали всеки момент. Сигурен съм, че имаше такова. Някъде тук. Мисля да спа 4 часа, за да се възстанови направо целият ресурс. Цялата умора. Сигурно съм доста гладен, като се събудя. Не, всъщност не чак толкова. Такова мисля, че претърсих, да. Това е всичко за сега. Ето, почваме вече да обладняваме сериозно. Дали ще успея? Добре, защо? Оф, аз бъркам копчетата по дяволите. Вместо да натискам квадрат, натискам хикс. Да, всеки момент само не ще се разбие на съставни части. Ако не намерим по най-бързия начин как да го ремонтираме, ще умрем бедли поради липса на шофьорски умения от моя страна. Започвам да ожеднявам, да огладнявам. Всякакви неща, които могат да не се случват неприятни. Не съм сигурен, мисля, че там няма да може да поправяме рафта, но съм должен да опитам. Ако изобщо стигна до там, разбира се. Че ако стирам тук за сега, не знам дали не мога да направя патч, репер, патч, мога, който до някаква степен, не мога, няма място в инвентара за пореден път. Това с инвентара е доста досадно, ако трябва да съм честен. Но всъщност не е такова, явно намираме за първи път. До сега, може би не съм намирал точно такъв ресурс. Мисля да изям те черви
колкото и гадно да звуча. Примерно това на рафта. И сега вече да крафтам един такъв пач, с който се надявам, че ще успея малко от малко да поправя рафта. О, 40. Само че... Да, затова също ми трябва Марина. Еми, кофти. Прибирам го на рафта и се надявам да намеря Марина и да поправя рафта, защото иначе ще се удавя тежко. Ще бъде доста неприятно първото ни пътешествие да приключи с удавяне, но поне вече знаем така основните неща на играта и мисля, че ще ни е доста по-лесно следващия път. Мисля да изям двете кексчета, за да освободим малко място за глухарчетата. Сега, ако не му беше прибил така вълка, примерно, щях да имам два стичен кита, които да използвам. Не, това нещо ми трябва. Това го стакваме тук. Тези ще ги изям, въпреки че нищо не ми дават. Но ще прибера двата болта. Може да правим нещо ново. Raft Hardware. За целта за Raft Hardware ми искат 2 голда. Добре, това е добре, защото ще може да се апгрейднем някакви неща. Тук какво има? Алкохол и пеницилин. Не са полезни работи, които аз нямам къде да служа. Мисля, че тези работи изобщо не ми трябват в момента. Това дърво трябваше също да го прибера. Ами нямам какво друго да направя, освен да изям един такъв стак, който ще ми даде 20, обаче аз нямам какво да го правя. Но... Нямам ли някъде, примерно, въжета или нещо такова? Не. Еми, изяждаме стака. О, Боже Господи, так му ги изхвърлих. Това беше доста тъпо. Тая кукичка, която взема, ще мога да си крафна. Такъв стичен кит. Какво да хвърля, какво да хвърля? Кое е нещото, което не ни трябва от всички тези работи? Може би имаме прекалено много флинт, а може би не. Това, примерно. След като го взема това, по най-бързия начин се крафтва на стичен кит. Защо не мога? Затова ни трябва такова, такова, workbench. Трябва да... Да, мога, просто не съм го видял.
И сега може да си ушием някакви по-прилични дрехи, мисля. Като разбира се, надявам якито да ни даде най-много. Но аз яки за сега още не мога да си ушия, мога да си ушия панталонки, а тези другите ги имам, както и ботушки. И двете ми искат. Ами смятам, че панталонките са добра идея. Направо мисля да ги еквипна. И тези панталонки. Мисля да ги превърна в рак. В момента не мисля за това колко ще ми е топло лятото с тези дрехи, защото въобще нямам идея дали ще успея да стигна до лятото. Според мен следващото пътуване със само ще ми е последно, защото ще се размажа някъде. Трябва да се поупражнявам малко в управлението на това сало. Дяволският тропет намерихме. Така мисля, че тук насам не съм идвал. Тук има нещо. Но разбира се, инвентара ми пак е пълен. О, Боже. Рафт схема, това нещо не искам да го взема, но значи първо ще дропна юката и тука. Ще взема шапката, която ще видя дали случайно не е по-хубаво от моята. Тя дава 5 топлина, тази мисля, че даваше 2. Веднага ще я направя на рак. След това ще взема схемата. Мисля, че нямам повече място. Да. С тези боровинки също нямаме място. Там горе в колата има нещо. Температурите станаха по-приемливи. Пак правим същата схема. Хвърляме нещо, което за сега не ни трябва. Взимаме тук нещата. Правим си ги на ракс. И пак си взимаме нещото, което сме хвърлили. Та карта се оказа доста голяма. А пък аз съм доста жаден вече. Не съм сигурен дали имам чиста вода. По-скоро имам само този чай. Който не че е лоша идея. Налях си чиста вода от това. Как стана? Не можах да разбера. Но ще я изпия. Ще си налия пак чиста вода. Щом има такава възможност. И ще я направя на чай, но аз не мога. Трябва ми камфор. Спря да вали, супер.
Имаме ли саплинг да си направим? Не, но... Нула саплинг. Това е нещо, което така и не можах да намеря. Или пък го разчитавам, но не знам точно. Няма да си хвърля от лагера за това. Аз имам фишинг лайн, ме. Аз го направих на стичен кит, вярно. Е, саплинг. Тък му казах, че няма и ето къде се появи. Така, следващото нещо, което вече мислим да изхвърля, ето това. Просто защото саплинга ми трябва много повече. Тук намирам още един. На рафчето ни. Ще стакна този алкохол. Той пък е в това, в кучето. Не, аз до сега съм можел да го стакне, не съм го направил. Така, старите дървета са в стакове по 5. Нещо, което е хубаво да се знае. Ами, общо взето нямам повече нищо за прехвърляне. Всичките стакове тук са пълни. Добре, как ми направих това? Тук ще има ли Марина? Не. Може не ги има Workbench. Това е нещо, което до сега не сме намирали. Чувам обаче някакви странни звуци. Змии. Не мисля да ги закачам. Надявам се и те да не закачат мен. Не знам как да ги убия. Може би с... Не, нищо не им прави. За съжаление. А имаше ауа там, който може да взема. О, колко вълци! Видяхте ли ги? Много тихичко ще претърся този остров и изчезвам. Защото ако ме надушат, че съм тук. Има и прасе, разбира се. Прасето се блъсна в змията и ми даде ачивмент. Блъсни прасето в змията.
И за пореден път. А, то това било Юка. Някой от двете умря. Май. Да, прасето умря. Блъскайки се в змията. Това беше много добро. Значи това е поредният начин да убиваме прасета, като се блъскат в змиите. Ето, събудихме вълците. Чудесно. Тук намерихме workbench-а. Еми, сгъвам. Срещу три вълка не искам да се изправям. Аз и срещу един не искам, ако трябва да сме честни. И сега се надявам... Ще се опитам да бъда много внимателен с рафта. Но съм сигурен, че ще умра. Ето. Еми, това е направо нечовешко, как... То е прекалено бързо всичко. И продължавам да нямам марина, на която да се поправя. Защо ми се случва на мен това? Само някакви гори и някакви такива работи намирам. Това там, може би. Не се блъскай тук сега по дяволите. Супер, идеалният край за нашия епизод. Умряхме. Причина на смъртта – удавяне. Прекрасно. Ето какво ми се е случило. И единственото нещо, което може да направим, е да почнем играта. О май гад. Не, всъщност имаме, мисля, че сейф, в който можем да почнем от него. Small town, да, тук имаме някакви чекпоинти. И този чекпоинт ни е най-близкият, така да се каже. Което е супер. Отиваме на чекпоинта. Значи не е съвсем рог-лайк играта. В смисъл, че ако умреш, можеш все пак да се върнеш от някакъв чекпоинт. Не е от самото начало. Това е супер. Готино да се знае. По-лесно ще стигнем до края на реката с този сел. И... Това ще е за този епизод, само да намеря някакво място, на което да акустирам. Само не на половин живот. Не. Много предстоят бързи, в които аз ще се прибия най-вероятно. Не, всъщност ставам все по-добър. Може и да пробвам да спра на някой от... Вау, това беше доста близко. Тука? Добре. А тук сега как се справя? Никак. Добре, само един път се изтряскахме. Два пъти. Добре, защо не обърнеш само надолу по дяволите? Казвам ти да положиш надолу, това е абсурдно. Ето виж, сега е дал на съвсем друго място да отива, а тя отива на където си иска.
Ако стирам на тази ферма и приключвам с този епизод. Надявам се жив и здрав. Добре. За сега толкова. Ако видеята ви харесват, ако играта ви харесва, знаете, лайк, subscribe, коментирайте, за да знам и аз. И до следващия епизод. Ай!